Генетичен материал, намерен и иззет от тялото на Виктория Маринова, се изследва в криминална лаборатория. Това съобщиха премиерът Бойко Борисов и вътрешният министър Младен Маринов по случая с убитата в Русе журналистка. Надеждите са ДНК да доведе разследващите до извършителя на жестокото престъпление. Работи се по всички версии, като се проверяват контактите на водещата, които могат да отговорят на въпроса дали мотивът на деянието е професионалната й дейност. Проверява се психиатричната клиника в близост до место престъплението, за да се установи дали няма избягал пациент, който е способен да извърши бруталното убийство. Аз съм убеден, че колегите от криминална полиция и прокурорите в Русе, казвам го за медиите, ще разкрият това убийство. От това, което знам, от това, което се работи, начина по който работят, от многото ДНК материал, който има, съм убеден, че е въпрос на време и ви моля да не ги пресирате. Убеден съм, че го изкарат. Най-добрите криминалисти сме пратили там. Убеден съм. Към момента от мястото беше извършен и повторен оглед в светлата част на денонощието. Фиксирани са и са иззети по реда на НПК множество находки, включително и генетичен материал, който от сутринта съм осигурил колеги от Института по криминология да започнат работа по установяване на ДНК профил и различни дактилоскопни следи от иззети от место престъплението. Работи се по отношение на лица от криминалния контингент, проявени по тази линия. В близост има психиатрично заведение, което също е обект на наша проверка и проверка на лицата, които са били настанени вътре, дали някой от тях се е отклонил и така нататък.